Здравейте! Днес ще си говорим за фондю тен. Ако ви е интересна тази тема, останете с мен. Да, днес ще си говорим за фондю тени. И по-точно за един фондю тен, който е съвсем нов в асортимента на Изадора и на който смятам, че трябва да се обърне сериозно внимание, защото получавам страшно много въпроси от вас относно изборът на фондю тен. Днес ще тестваме най-дълготрайният фондю тен на Изадора, който е предназначен за много активни жени, за спортуващи жени, за жени, които имат много динамичен начин на живот и такъв, който трябва да издържа изключително дълго време. Това е фондю тенът Active All Day Wear Makeup, който впечатлява със своето покритие, не само, а и със своята издръжливост. Ще добавя и близки кадри на него, за да видите много по-добре този фондю тен. Като аз имам два цвята от него. Единият е номер 16 Warm Beige, а другият е номер 14 Sand. Номер 14 в момента е изключително подходящ за мен и за моят тен, просто защото в момента съм много избеляла. Аз не използвам никакъв изкуствен тен в момента. А номер 16 ще е чудесен за малко по-топлото време, когато натрупам повече тен, така че днес ще използвам този номер 14, като интересното при него и въобще при днешната демонстрация на фондю тен е начинът, по който ще го нанеса. Получавам много въпроси за това как да нанасяме фондю тенът. Дали да бъде с четка или да бъде с гъба тип бюти блендер, като това е оригиналният бюти блендер. Затова днес аз реших да нанасям един и същи фондю тен, но от едната страна на лицето ще го нанеса с четка, а от другата с гъба, за да проверим покритието му и изобщо начинът, по който се нанася по тези два способа. Най-важното нещо, с което ще започна днес, е, разбира се, основата. Когато използвате фондю тен, никога не пренебрегвайте базата. Абсолютно винаги трябва да използвате основа. Тя е изключително важна не само за да бъде още по-красив и издръжлив вашият фондю тен, а за да бъде кожата на лицето винаги хидратирана и в добър вид и да се спре всякакво пресушаване. Затова аз днес ще използвам ето тази основа на Изадора, която е с 30 фактор, защото днес ще бъда през целия ден навън, ще ме грее слънце и изобщо винаги кожата трябва да бъде защитена, като много харесвам тази база на Изадора, защото не само озарява лицето, тя е озаряваща база, но в същото време е антиейджинг, хидратираща, тя има 30 фактор, подходяща е за абсолютно всички типове кожа, така че дори да се притеснявате дали базата е подходяща за вас, няма от какво да се тревожите, тази база е подходяща за абсолютно всички типове кожа. Може би сложих малко по-голямо количество, отколкото трябваше, но няма проблем, аз ще я разнеса и по врата, защото там също смятам да прелея фондю тена, така че ще ми е необходимо. Тази основа изсъхва изключително бързо, така че дори да бързате, няма от какво да се притеснявате. Веднага след нея може да нанесете и фондю тен. Няма да чакате и няма да губите излишно време. Изчакваме основата да попие, след което преминаваме директно към нанасянето на фондю тен. Така започваме. От тази страна ще нанеса фондю тена с четка, а от тази с бюти блендер. Както ви казах, ще използвам номер 14 Сент. Между другото, фондю тенът се дозира изключително удобно. Няма шишенце, в което да бъркате или нещо, което да ви създава дискомфорт. То е ето така, с дозатор, което за мен е много голямо удобство. Сложих си малко на ръката, защото така винаги ми е по-удобно. След което взимам, разбира се, с една чиста четка и започваме да наслагваме фондю тенът. Цветът е абсолютно точен. И така в момента може да видите колко добре се преля фондю тенът в кожата, как няма абсолютно никаква разлика с моя цвят. Тази половина все още не съм нанесла фондю тен. След такава четка работих, тя е точно за фондю тен, отгоре е плоска, така че погледнете за колко бързо и колко лесно нанасяне на фондю тен става въпрос. Фондю тенът изсъхва бързо, така че трябва да работите бързо. Прелива се изключително добре в кожата, не стои като маска, стои изключително естествено, така че въпреки това, че той обещава да бъде много дълготраен, той не стои изкуствено върху лицето, а напротив, стои изключително естествено. Така че ако имате затруднения с използването на гъба, винаги може да работите с такава четка. Сега да видим как се нанася и с Beauty Blender. Около 2 помпички са напълно достатъчни за цялото лице, така че не прекалявайте с количеството. Разбира се, винаги може да насложите, ако ви се струва малко, но по-добре да надграждате, отколкото изведнъж да сложите едно огромно количество върху лицето си. С Beauty Blender отново става много лесно, като знаете, че Beauty Blender-ът винаги трябва да нанасяте продукт с него с потупващи движения.
не да замазвате, въпреки че виждам и доста хора, които правят така, но всъщност както ви е удобно на вас, така няма някакво точно правило, по което да се ръководите, така че тук също става много бързо и ето може да видите за какво покритие става въпрос. Покритието на този фондиотен бих описала като средно, като усещането, което се създава върху лицето, е много, много приятно. Хубавото на този фондиотен е, че когато изсъхне, той не цапа дрехите, не се размазва и изсъхва напълно. Фондиотенът има матов завършек, но това, което ми харесва при него, е, че хидратира кожата и всъщност изобщо не я изсушава. Така, ето, това е финалният вид. Вие може да видите в момента как изглежда фондиотенът, нанесен върху кожата ми. Той е предназначен наистина за жени, които спортуват. Той е издържлив на изпотяване и издържлив е на влага, така че не се притеснявайте, фондиотенът ви няма да мръдне, дори когато се изпотите, когато тренирате. Много от вас ще кажат, може би, кой ходи на фитнес грим. Ами ходят, много жени ходят. Лично аз не ходя, но има страшно много жени, които се притесняват да се покажат без фондиотен, жени, които имат несъвършенства по кожата или жени, които просто така са свикнали. Така че ние не бива да осъждаме онези, които са избрали да посетят фитнес залата и да спортуват или да отидат на някакъв вид тренировка с фондиотен. В това няма нищо лошо, това е въпрос на абсолютно личен избор, но този фондиотен е проектиран така, че да бъде издържлив на всякакви такива условия, на изпотяване, на влага, на изключително динамичен начин на живот. И ако искате да имате един изключително издържлив грим през целия ден, когато търчите наляво надясно и имате безброй задачи, фондиотенът на Изадора е чудесен за тази цел. Предлагат се в 6 цвята, за ориентир моят е номер 14, като за по-топлото време ще използвам номер 16, когато има малко повече тен, стои чудесно върху кожата, изсъхва напълно, изглежда изключително естествено, има средно покритие, хидратира кожата и има матов завършек. Надявам се, че това видео ви било интересно и полезно. Очаквайте и следващото съвсем скоро. Чао!